Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Време е да разберем какво ви казва вашия любим човек с три избора. Нека да приготви изборите. Това е избор номер едно. Това е избор номер две. Това е избор номер 3. 1, 2, 3. Започваме с прочета. Първи избор. Егото ми е по-силно от чувствата ми. Това ви казва вашия любим. Втори избор. Това между нас беше просто секс при амиго. И трети избор. Има твърде много пречки пред нашата любов.